Медитация кристал. Лягаме по гръб. Краката са леко разтворени. Ръцете са покрай тялото с длани нагоре. Лежим върху огледало и тялото ни се отразява в него. Опитваме се да видим всички части от тялото си, напълно отразени в огледалото. Виждаме отражението на пръстите на краката ни, целите стъпала, глезените, пръстите ни, опрени в огледалото, бедрата, мускулите на таза, напълно отпуснати. Ръцете, от дланта до раменете, целият гръб, огледан повърхността на огледалото. Шията и тила, опрян в гладката повърхност. Усещаме как огледалото ни притегля към себе си и тялото ни се отпуска. И пак от пръстите на краката, тялото ни започва да става прозрачно, кристално. Кристални пръсти, кристални глезени, напълно прозрачни стават краката ни до коленете, като че ли сме изляти от стъкло. Целият ни крак става кристален и другия. Точно така прозрачни стават слабините ни и успоредно с това ръцете. От стъкло става корема ни, гърдите и ръцете до раменете. От стъкло става нашата шия, главата, лицето, и вече изцяло представляваме една голяма, огледална, стъклена повърхност. Формата става все по-идеална, загладена. Това е тялото, което мечтая да притежавам. Виждам го напълно идеално. Такова, каквото наистина искам да имам. От към главата подава лик слънцето и изгрева прониква се с луч през тялото ми. Бавно осветява в жълто целия кристал. Цялото ми тяло е светло, искрящо. От ефекта на призмата се получава дъга на тялото. Един след друг се рисуват в пространството седемте цвята, свързващи краката с главата ми. Като кристална кошница с огромна цветна дръжка. Отново виждам отражението на тялото си, на кристалното си тяло в огледалото и дъгата в огледалната повърхност под мен.
сякаш има две тела, две дръжки, две кошници. Цялото ми тяло е топло от случая. Усещам и топлината на дъгата, която ме затваря. Лека по лека кръвчът започва да изчезва. Светенето на тялото изтлява. Кристалът става прозрачен и хладен. Дъгата прибира своето ветрило. Тялото ми задържа една остатъчна светлина. Слава и тиха светлина. И започва бавно да придобива реален вид. Събуждам се.